дошли на благодарение на Светлио, второто издание на Creative Talks с Фонд Фабрик и в частност Светлио. Няма да ви разказвам нито за него, нито за Фонд Фабрик, тъй като част от нещата, за които той ще ви говорят, покриват и презентирането на това. Единствено ще ви кажа, че се радвам, че сте тук. Това се означава, поне за нас, че хората имат интерес да се развиват. Ние за това правим и този формат. Благодарение на такива интересни представители на креативният сектор и благодарение на екипа на Сохо, за да може по някакъв начин да сме полезни на обществото. Нещо друго искаш ли да кажа или директно да ти оставя? Може директно, аз Добре, ще хвана от волетъка. Добре, защото е втори път и така малко, но той е обещал да говори повече от миналия път. Надявам се, няма никой, който е бил миналия път, с изключение на вас, Бояни, които имат най-доброто аз и за тях имам изненада. Благодарение на моя въпрос. Но те просто са от екипа на Фонд Фабрик, така че са извинени. Окей, приятно. Нали ще ги пуснеш почивка по средата? Да. Аз ще разбера кога. Добре, окей. Ще усетя. Добре. Здравейте на всички. Приятно е да съм тук сред вас. Основател и собственик на Фонд Фабрик Букволярна, дигитална букволярна съм. От повече от 10 години се занимавам с графичен дизайн. От около повече от 7 години пък съм шрифт дизайнер. И от повече от една година пък сме тук в това чудесно място Сохо, в съседното помещение. Сме в офис 4 човека, освен мен още 3. Те са тук, някои от тях. И за тях ще разберете по-нататък в презентацията, така че може да стартираме. Така, въпрос. Трудно ли е да стана шрифт дизайнер? Не е трудно. Както всяко нещо, това да станеш или да бъдеш професионалист в дадена област, иска най-вече посвещение и упоритост да го постигнеш, хващаш и го правиш. За колко време може да стане човек добър шрифт дизайнер на добро ниво, да прави добри качествени шрифтове? Това, което показва моя опит, че долу-горе са необходими някъде между 2 и 4 години, като не омаловажавам опита. Опита си върви с годините и това е сфера, в която, уверявам ви, колкото по-надълбоко стъпва човек във водите, толкова по-дълбоки стават и толкова повече неща научава. Както във всяка сфера, технологиите постоянно се сменят, идват нови неща, други се заминават. И човек трябва да е постоянно, както се вика онлайн, в час с нещата. Има два начина, според мен. Това, което аз съм разбрал, че единият начин е чрез пряко обучение в, примерно, висше учебно заведение по специалността, като продължение или един вид магистратура. Другия начин е малко по-време взимащият, този с опита в дизайна, в графичния дизайн, който отнема повече време. Аз съм бил във втората част и уверявам ви, че може да стане и по-бързо. Имаме човек в Фонд Фабрик, Ани Петрова, която е тук. Тя е била магистратура шрифт, е завършила. За около една година специализирала при професор Тодор Върджиев и доцент Илия Груев, възпитаник на тях двамата. Не знам дали сте чували за Тодор Върджиев, доста популярно име. Да, това е хубаво. И друг пример, който мога да дам за човек, който е поел по академичния път и е следвал около една година в Висшия институт по дизайн в Холандия. Това е Криста Радоева, не знам дали сте чували за нея. Тя завърши класа, мисля, че 2013. Дори презентираха тук някои неща. Общо взето, идеята е, че за една година могат да се научат невероятно много неща, стига човек да иска. Номера е да имаш около тебе хора, професионалисти, които са имена вече в областта и са утвърдени в областта и могат да ти покажат
пряко нещата, т.е. всичко, което те интересува спрямо технологичната част, технологичния процес на нещата, спрямо чисто художествената част на нещата, вече когато имаш базата на художественото образование, говоря, можеш много бързо да навлезнеш в нещата и да станеш шрифт дизайнер на добро ниво за около една година, смея да твърдя. При мен обаче нещата станаха по по-различен начин. Аз не съм завършил такава специалност. Дори смея да твърдя, не съм завършил някакво художествено по-специално образование, но това, което се научих е с опита ми като графичен дизайнер. Започнах да навлизам все по-сериозно в графичния дизайн, оттам нататък преминах и в шрифт дизайна. И с опита разбрах доста неща, че едно от нещата, които разбрах е, че човек е добре да е в тим, т.е. да работи с хора, защото тогава става много по-бързо, нещата стават много по-скоростно. Дизайнерите сме хора, които трябва да искаме мнението на околните и мнението на колегите, аз смея да го твърдя, защото когато сме едно на едно с това, което правим и сме в него, понякога изпускаме много неща отстрани и не може да ги видим, докато колеги и хора около нас, професионалисти най-вече, ако ние имаме смелостта и дързостта да им поискаме мнението, могат да ни кажат неща, дори да не ги разберем на момента, просто ги дръжте на място и те ще си дойдат, ще си паснат и в един даден момент след това ще можете да доразвиете това, което правите много по-добре. Така, не е трудно да станеш шрифт дизайнер. Шрифтът откъде и как се започва. Това, което аз направих и което много колеги в шрифт дизайна и индустрията като цяло правят, е, че започват в началото с по-малки шрифтове, които не изискват толкова много работа, толкова много пилене. Примерно, пилене имам предвид, примерно може да се прави нещо на ръка, хендмейд, нещо по-фриволно, което не изисква толкова сериозни знания за архитектура, за изчертаване, за анатомия на глифа и така нататък. Или може да се правят шрифтове, които примерно не искат чак толкова сериозна работа от гледна точка на кейса, или това е всичко, което трябва да съдържа един шрифт. Примерно, мога да ви дам в дясно, може да забележите, това е един сет на безплатен шрифт, който съдържа базово начертание латиница, 10 цифри и примерно удивителна, въпросителна и някой друга по-базова пунктуация. Общо взето неща, които не изискват чак толкова време. Примерно може да се направи шрифта, да се стартира да се направи с две тежи, не е задължително да се разширява повече и така нататък. Но като вляво това е доста орязан сет от глифове за един шрифт. В смисъл има много по-сериозни. Това поддържа в момента само някаква базова латиница и кирилица. Имал съм случая, в които колеги идват пред компютъра и аз просто съм им показал работно какво прави, какво съдържа един шрифт и те са се очудвали, малко плашещо им е действало. Но аз съм казал спокойно, смисъл, има си начин това нещо да стане, тръгваш от някъде. Просто хората искат да достигнат някаква цел и те гледат на готовото нещо, обаче не искат да тръгнат от някъде. Номера е просто да тръгнеш от някъде, оттам нататък да надграждаш, да работиш и с уменията, които придобиваш в този естествен път на развитие, вече да правиш все по-сложни и все по-добри неща. Примерно, да речем, ако дам пример с плавателни съдове, да речем, хората не са тръгнали веднага да правят крузери и някакви по-големи кораби, танкери от началото, примерно те са разбрали принципа на една проста лодка, как се построява, как се прави. Първо правиш лодката и после продължаваш нататък към следващото яхта, по-голяма лодка и така нататък, докато идеш до крузера и танкера и по-сложните неща. Тоест принципите са подобни, но просто инженерната мисъл, която се влага в това нещо, е доста по-сериозна. За тежените,
Ако се чудите как стават, днешно време е много по-лесно. Имам предвид Thin, Light, Regular, Bold, Extra Bold, Black, Heavy и така нататък. Примерно един шрифт с нормални 7-9 до 9 тежини. Първият шрифт, който направих, сигурно ще ви е интересно да го чуете, по-сериозен Unisans. Правих така, направих Thin, болднах го и направих Light, болднах го и направих може би Regular, болднах го и направих Semi-Bold, болднах го и направих Bold и така нататък и така нататък. Не казвам, че това е лоша практика, пак стават нещата, стига да се пипа ръчно и да се знае какво правиш. Но сега технологиите доста напреднаха в шрифт дизайна и това, което може да направиш в момента, се нарича интерполация или правене на междинни тежини от 2 или 3 основни. Примерно, ако искаш да направиш цял един сет, правиш началната най-тънката, правиш една средна, която е примерно Bold и правиш най-дебелата, която е или Black или Heavy, както си харесате. И след това трябва да покриеш някои технически изисквания, така че те да, така да се каже, да съвпаднат или мачнат. Тоест, примерно точките да съвпадат, овалите да съвпадат и всичко така техническо да се нареди. И след това се прави една интерполация, при което автоматично изникват всички останали тежини. И това е което днес носи технологията, преди не се е правило точно така. Преди много време. Тия неща не ги знаех. В началото беше доста, как да кажа, тегъв процес. Сега ще ви кажа защо. Защото просто нямаше комюнити в България. Когато почвах аз да правя шрифтове, мисля, че 2008, да, преди 2008, нямаше кой да ми каже как стават всичките тия неща, кои са програмите, трябваше да почвам една по една, аз да ги пробвам, да ги тествам, да правя всичките тия неща, докато стигна открия топлата вода и оттам нататък просто всичките тия неща, които ги имаме сега, е извървян един сериозен път, така да се каже, но пък за хубаво. И така, питали са ме с какъв софтуер работим в Fonfabrik. В момента работим с колегите на Макове, всички. Работим с една програма Glyphs, която е направена от Георг Зайферт от Германия, който е дизайнер. И това е голям бенефит за всички дизайнери, защото всичките нужди на един дизайнер като програма тип векторна, нали, като илюстратор, примерно, си представете. Всичките тия неща са заложени по един много лек и така приемлив начин за дизайнера и много лесно човек навлиза в нещата с нея. И сега е много по-бързо за един шрифт дизайнер да навлезе технически в нещата, защото не се изискват, тая програма е направена така, че не се изискват толкова широк спектър от технически и технологични знания и умения. Тоест веднага така може да се навлезе и човек просто да си гледа дизайните, да си прави шрифта, защото продукцията на един шрифт изисква много повече стъпки и процеси от просто изчертаването му. Но няма как да навлезна в тия подробности в момента, затова продължаваме. Така, отлежалото е най-добро. Сигурно се съгласите с мен. Защо е добре да оставим един шрифт или, сега не мога да отговарям за други проекти, но вие си правете аналогите, един шрифт да отлежи. Какво значи шрифта да отлежи? Това е нещо, което аз съм правил няколко пъти и е дало много добри резултати. Примерно правя един шрифт в 2009 и после зимата на 2010 го отварям наново и просто виждам неща, които съм сгрешил или съм сбъркал. Не толкова, но може би не са ми харесали, искам да ги променя и в последствие до толкова може да се увлечете в това нещо, че да промените коренно стила на този шрифт и да излезе нещо съвсем друго. И това е напълно в реда на нещата, защото за това време сме се развили, понаучили сме доста неща и може да дадем един сериозен тласък на проекта или да направим направо отделен, както аз съм правил в този пример. Разпознавате ли ги тия двата шрифта? Това е Unisans. Това е Unisans, а това е предходната му версия. Descartes.
И двата са на разположение за свободно, т.е. този е за свободно сваляне FreeFont, а този е от платените шрифтове. Има и Caps версия, която е Free. Това е първият проект, който направихме в Font Fabric, когато стартирахме тук в офиса. Както виждате, е доста сериозна разлика. Като се загледа по-наблизко човек, има някаква прилика в овалите, обаче просто го хванах, намачках го и цъфна нещо съвсем друго. И двете си имат своя стил, характер и красота, така че реших да ги пусна и двете в действие. Следващата точка е: важна ли е презентацията? Ами важна е, защото дизайнерите харесват картинки. Харесват да ги правят, ама харесват и да ги гледат. Ама аз знам, че преди да ги направят, ги гледат. И така, кое е яйцето или кошката е първо? Явно са гледали от някъде, пък може да са направили, после други да са гледали. Общо взето в дизайна знаете как е, хората се вдъхновяват от всякъде, минават им неща през главата, подсъзнателно, т.е. те не ги осъзнават, наблюдават неща и после всичките тия неща цъфват в дизайните им, без те да са разбрали как е станал целият този процес. Така че важна е презентацията много, защото особено шрифтовете са сериозен продукт и ако си отделил 2 месеца да правиш шрифт и да минеш с лека ръка презентацията, това си е направо все едно да направиш колата и накрая боята да я пръскаш с баданарката. И затова е добре да се взима всяка една стъпка до финала на сериозно, защото не трябва да се губи от ефекта на цялото нещо. Как се представяха шрифтовете в началото по този начин и сега се представят по този начин. Черно-бяло, общо взето шрифта в употреба, гледаш го в текстови блокове, гледаш различните тежини, гледаш заглавките, гледаш го как изглежда в хедлайн или в заглавие, гледаш го в текст. Това е направено с цел функционално, просто дизайнера или студиото, като си харесат някой шрифт и е наличен спесимен, да го изтеглят и в един А4 или А3 формат просто да си го принтират, да си го закачат където искат и да си решат това ли е техния шрифт, с него ли продължават и това е супер. Но това което направихме в Font фабриката в началото, сега тия картинки може би нямат същата тежест точно когато имаха в началото, но направихме едни шрифтове, които са много по-раздвижени, много интересни, цветни. Нали, презентациите станаха по-дълги, почнахме да показваме шрифта в употреба. Примерно изометричните шрифтове, които пускахме в началото, не знам дали сте запознати с тях, Cube 1, 2 и 3, станаха бум в един сайт Behance. И хората много ги харесаха. Всъщност това беше първия ми успешен, сериозен проект в Behance, който събра много сериозно внимание и си го харесвам. Да, малко сантиментално ми е вече, защото сега правя съвсем други неща, вече функционално и занимавам се с много по-разнообразни шрифтове, като стил имам предвид и вариации. Но това е неща, които мен са ми идвали отвътре, защото аз още от ученик имам афинитет не само към примерно до известна степен рисуването, но и чертането. И даже в един момент се чуих дали няма да ставам архитект, защото много ми харесваше геометрия, особено след това висшето ми харесваше дескриптивната геометрия. И си мислех, че натам ще поемат нещата, ама не точно така, защото в един момент се събраха геометрия и рисуване и станах шрифт дизайнер от цялото това нещо. Да се върнем на презентацията. Презентацията е важна, защото това взима вниманието на дизайнерите. Това, което съм разбрал в последствие е, че хората влизат в Font Fabric не само за да теглят шрифта, скролнат и натиснат download, ами те си разглеждат картинките. Някои сигурно си прехвърлят от шрифт на шрифт и гледат и се вдъхновяват и след това правят неща. Виждал съм репродукции на мои презентации сериозни.
Имам предвид всякакви вариации, т.е. подобни дизайни, което няма нищо лошо, защото хората виждат един шрифт и те като видят как се употребява, не виждат просто ABCD, някакви наредени буквички, а виждат в Action шрифта, как се казва, и това ги вдъхновява и те почват да правят техните си неща и така се получават хубавите работи. Следващия момент в шрифта е ключов и това е идентичността и по-точно името на шрифта. Тук съм виждал доста сериозни, как да кажа, тренировки в тая тема, защото името на един шрифт не е проста работа и на един продукт като цяло, защото може да стъпи човек на криво. Някакво отношение, примерно, ако избере някакво име, което на други езици значи някаква кофти дума, не е хубава асоциация. Примерно, казвам, или ако името на шрифта е прекалено дълго и може да се оплете човек, пък камо ли да тръгне да го сърчва някъде. Тоест, трябва да се покрият много критерии, да е звучно, да е ясно, отчетливо и да се харесва. Примерно, да речем, това, което аз съм забелязал, правят имена на шрифтове по имена на хора. Да речем от класическите шрифтове Бодони. Хелветика, примерно, е старото име на Швейцария. Предполагам, знаете. И така, просто имена на нещо, лични имена. И това е успешно по принцип. Силата, разбрах, че една от силите и така нещата, в които съм също добър е да правя добри имена на шрифтовете, което е много важно. Пример с Nexa. Какво се случи с Nexa? Понякога имената са много близо до нас. Прехвърлях си думички, в повечето случаи през ума ти минават всякакви работи, почваш имена, искат се да извадиш речника, но тя става дълга и широка. И почваш да мислиш неща и понякога нещата са точно пред очите ти. И такъв беше случай с Nexa. Думата Next. Next е много използвано понятие, не само за следващото. Примерно Next бранд за дрехи, Next това, Next това, примерно различни брандове, различни марки, различни продукти. И просто си изтрих тато и сложих А и стана Nexa и в последствие се разбрах, че името е доста сполучливо, защото е звучно, идентичността му е сериозна, тежестта му. Запомня се, както Фонд Фабрик. Когато измислях Фонд Фабрик, не знаех много добре английски, си мислех, че Фонд Фабрик е фонд фабрика. Че Фабрик, така да го кажа, Фабрик е фабрика. Между другото, Фонд Фабрик с Кей накрая е сайт на Лукас Дегрот, който е сериозно име в шрифт индустрията, но това не е имел основен сайт. Просто не знам кога го е правил с една фабрика и не го цизат. И Фонд Фабрик и вследствие разбрах, че това е супер успешно и се е забило яко като клин в главите на хората, защото е съчетание на две думи, които нямат съчетание, нямат пряко съчетание. Шрифт и тъкан, нали? Кой ще се сети шрифт тъкан? Не е много характерно и затова стана Фонд Фабрик, стана звучно и сполучливо. И в последствие изпъкнаха на доста Nexi. Това е към днешен ден. Това е много малка част, имайте предвид. Просто съм снимал логата, които стават, които са на бял фон. Да. Просто много бързо минах и ги свалих за много време. Представете си, доста сериозен сърч. Даже някой беше ми писал в Behance в един пост, че са се вдъхновили от Nexa името и са се направили Nexa продукта. Мисля, че беше някаква апликация или нещо труда. Нямам спомен, не можах да намеря коментара, много коментари, много нещо. И просто реших да направя един сърч и видях, че Nexa явно е спешно стана. Сериозна работа. Друго нещо, което може да направи човек, за да направи продукт или шрифт по-интересен, е да направи някакъв акцент. Един от акцентите в същия този Nexa шрифт беше G-то, което се получи много интересно. Правих се едно кръгче, сложих го, сложих под него още едно
сплесках го и правих овалите, естествено. Отрязах една четвъртина, сложих горе едно колче и стана някакъв уникат просто. И викам, това е, направо и аз се влюбих това. Викам, супер е, пускам го, чете се, не чете се, бе, давай, няма принтиране, няма такова нещо. Впоследствие разбрах, че хората много са се разделили на два лагера. Едните са феновете на това G, въпросното. Другите го мразят много. И даже имаше някакъв пост в Reddit наскоро по повод Nexa, след което фонд фабриката изригна буквално, просто посещенията за един ден скочиха до небето. И влизам аз и гледам, какво стана тук и пак нашата Nexa. Влизам да чета, пак това G. Отдолу почнали коментари, реплики на репликата, на реплика, на дубликата. Не съм ги чел всичките, но факт, че стана сериозен хайп с това G. Въпрос, който ми задаваха предния път. Продажбите, ако един човек, дизайнер е направил шрифт, 2 шрифта, 3 шрифта, какво да прави? Може би от това е вдъхновен въпроса. Дали да продава директно от негов си сайт, примерно се е направил някакъв сайт на WordPress и директно продава, или да продава през прекупвачи или реселъри. Прекупвачи не ми стоеше добре, затова сложих реселъри. И не знам, може би е повлияно на това мислене в хората, че реселъра е един вид, нали, се взима комисионна все пак. Долу-горе в индустрията вървят 50-50, 50 на 50 за реселъра, 50 за дизайнера. И обаче пък другото, плюсовете на реселъра са огромни. Имаш сериозна платформа, на която да се пуснеш шрифта, да го видят повече хора. Отделното е, че, нали, всичките този процент, който те си взимат, те го инвестират в съответния им сайт или компания. Тоест наемат хора, плащат заплати, имат рекламен отдел, правят рекламен маркетинг на всичките тия продукти. Така че си има сериозен бенефит и това, над което човека се замисли дали да пуска при реселъри или от собствен сайт. И така направих и аз. Работя предимно с реселъри, откакто фонд фабриката е на онлайн, онстейдж. Главно с MyFonts, както сте запознати. Но в един слънчев ден ще направим фонд фабриката да продава директно, защото все пак минава времето и популярността на сайта сериозно се дигна, което е супер. Така че ще може да партнираме евентуално с дизайнери и да направим един хубав сайт. Нов, не този, който е сега. Фонд фабрики, трендовете, за сайта ще кажа по-късно. Хубаво е човек да гледа неща, да се вдъхновява, да гледа какви са тенденциите в дадена индустрия или конкретно в дизайна, да се вдъхновява и да гледа трендовете и да прави неща, да експериментира. Но го има и обратното, когато човек пък прави неща забит пред компа и въобще не е отварял примерно дрибъла, то тогава нямаше дрибъл, или не е отварял някакъв сайт, къде да се инспирира, просто комбинативно в ума си прехвърля идеи и неща и в последствие цъфва нещо, публикува го, излага се с това нещо и това нещо почва да се харесва на хората и един вид почва да се мултиплицира в различни варианти, в различни интерпретации и да се превръща до някъде в тренд. И един такъв пример в тази насока мога да дам с това дизайнче в дясно. Млякото. Харесах си този шрифт вал, който е плътен, объл, дебел и много красиво кей. Сега. И реших да го завъртя, да го направя бяло. Изтеглих си тогава незаконно една сток. Фотография горе. И
директно от сайта изтеглих, да не съм тегли от някъде другаде. Залепих я за това и се получи интересен дизайн. В смисъл, сега след 5-6 години нищо, кой знае колко впечатляващо. Обаче тогава мене ми хареса как се получи. Впоследствие направих и за другите, презентирах и другите шрифтове по този начин и се получи това. В Google, като търсиш за мляко типография. Milk Typography или Typography Milk, както го напишете, се ще излезнат едни и същи резултати. Това е сърч от сега, от сегашно време, но тогава това, което стана е, че много хора се вдъхновиха от това. Ето го същия шрифт. Не знам дали го разпознавате. Това не съм го правил аз. Никой от тия дизайн не е мой. И човека си ги е изрязал всичките и се е сипал мляко вътре вече. Млякото, шишето го няма. И тук всякакви интерпретации, имаше доста туториали на темата, как точно да го направят хората, и това е от туториала. Всъщност, първата картинка, която излиза. Сега не мога да отворя точно сайта кой е, известен сайт, но направих урок как да сипваш мляко в буквите. Интересно как работим с други дизайнери, т.е. дизайнери, които не са пряко в студиото в Font Fabric, ами дизайнери от България, примерно, или дизайнери от цял свят. Често получавам реквести или имейли с шрифтове авторски на хора, които са си правили. Най-често са дизайнери, които са решили да направят шрифт и в повечето случаи презентацията им доста изпреварва шрифта им, което няма нищо лошо, защото всеки е тръгнал от някъде, особено шрифта е нещо, в което трябва да се извърши даден път или да отидеш за една година в Холандия. И в повечето случаи ми харесват много презентациите и се вдъхновявам и казвам, супер, много хубава презентация, как го е направил, гледай какво нещо, приложение. Като във Font фабриката, направо си го пускам едно към едно в Font фабриката, обаче после той ми праща шрифта и аз го отварям. И в повечето случаи има много какво да се прави. Дали по самия шрифт, дали да се оправя нещо по буквите пряко, или да се добавят много неща, в случая повечето са много урязани, а това, което аз правя в Font Fabric е да не пускам всеки един шрифт, примерно да не е от типа на The Fonts. Може да сте теглили всякакви шрифтове вътре с всякакви неща, но никой не носи отговорност за тия работи, защото просто хората си направили платформа и те си пускат каквото дойде, дето се вика. И обаче в Font Fabric реших, че ще държа ниво и ще гледам шрифтовете да са естетически добре издържани, да пасват на стила все пак на фабриката, защото има всякакви типове шрифтове сега, да не навлизам в подробности, както стилово, така и технически. И реших, че ще пускаме хубави шрифтове, които да пасват на стила, да са добре направени и да имат кейс или набор, който да покрива, примерно, разширен латински или Западна и Централна Европа поне, да речем полски, чешки, да има кирилица вече. От повече от една година, може би, държа шрифтовете да имат кирилица и гледам да имат кирилица. Не във всеки случай успяваме, но правим всичко възможно да правим шрифтовете с кирилица. И това, което правим е следното, дизайнера ми праща реквест, праща ми шрифта в повечето случаи и аз му казвам така и така, ще направим тия промени, съгласен ли си, в повечето случаи те са отворени, съгласни са, защото ние му правим шрифтовете. И правим какво ще правим, шрифта става добре, презентацията е супер, допълваме нещо ако трябва и пускаме, така че смело хора, пращайте. Дали ще е при Font Fabric или някъде другаде, просто хора да гледат какво правите, хора, които искат да се занимават с шрифтове, защото много е трудно човек в началото да види всички неща, които примерно вижда един по-напреднал дизайнер и може да му каже много хубави насоки. Аз съм се опитвал да помогна на много хора, винаги съм с такова отношение да помогна на дизайнерите.
Отсреща не винаги съм получавал това отношение, необяснимо за мен, но всякакви хора има. Общо взето има хора, които въобще не ценят това нещо, което ти правиш за тях и по-добре не се занимай с такива хора. Това не го препоръчваме на вас, но като цяло в индустрията хората са хепи и това е супер. Така, колаборираме с дизайнери, отворени сме. Естествено имаме капацитет, не може да поемем 100 000 неща наведнъж, но гледам да върна имейли на хора, да не ги пропускаме и така или да ги хвърлям в кошето или от спама си вадя редовно имейли и така нататък. Да работим с дизайнери, защото ние сме дизайнери. И така, това е част от втората част на лекцията, така че хъпнете по нещо, освежете се и след около 10 минути. Харесаха ли ви кексчетата, мафините? Супер! Разграбиха се сигурно. Оле! Ами, дъщеря ми, тати, къде отиваш с кексчетата? И няма да се върна с тях. И така. Добре, продължаваме напред, както се вика. Да, може би видяхте следващия слайд. Във втората част, ако ви е харесала първата, втората ще ви хареса още повече. И така. Реших това нещо да го кажа, защото предния път просто го подминах и така с едно изречение и реших, че щом аз го знам, значи много дизайнери го знаят, ама не е точно така. Каква е разликата между българската и руската кирилица? Ама има ли такава изобщо? Българска кирилица, руска кирилица, хората може би въобще не се замислят изобщо, че може да има два варианта на кирилицата и какви са изобщо разликите, но аз държа и за мен е много важно дизайнерите да знаят разликите поради следния факт. Като се качиш на самолета от Москва до България, да разбереш, че тук е България. И може да разбереш, че тук е България, когато тая страна, в крайна сметка, има идентичност. И тая идентичност се гради от няколко фактора и елемента. И един от факторите елементите е шрифтовете, защото те са съставна част от околната ни графична среда, реклами, всякакви медии, формати, каквото се сетите. И затова за мен е много важно хората и най-вече дизайнерите, като създатели на тези формати, дизайни и така нататък, да знаят каква е разликата между българската и руската кирилица и по възможност да използват българската, ако искат. Могат и руска. Има някакви спорове сега в това отношение. За мен по-важното е човек да е наясно, да е информиран, да знае какво прави и оттам нататък нещата се получават. Така. Разликите основно са в малките буквички, затова аз показвам малките буквички. В главните разликите са в две от буквите Д и Л. Руските Д и Л са като гардероб, българските са като колибка. Тоест, като видите правоъгълни квадратни Д и Л главни, като това Д руско, само че главно, това е руското. В повечето случаи, макар че руснаците ползват и колибката. Ако не знам ли сте запознати един сериозен шрифт Gotham, който е много популярен, в Coca-Cola го използват в техните неща. Сигурно ще го видим и на много места в момента, защото те направиха и пуснаха официално българската кирилица. Аз се направих преди 5 години, ама не съм им казвал. Да, ми признавам си, затова ще говоря по-късно. Не правете това от дома си. И така, какви са разликите? Няма да се впускам много, но основните разлики, които може би вие виждате, са, че при руския вариант на кирилицата в повечето случаи това са, както
повечето хора знаят, умалени капителки или умалени главни букви. Примерно В, Г, Д, няма да ги изброявам, почти всички са така. Може би като има разлики. Т, Ц, абсолютно всички черни, а и повечето сиви са умалени главни. Нали, изключения правят естествено сега не могат всички да са умалени главни, ако можеха, може би, ще го направят. Но това, което е характерно там, че те са умалени малки. Докато при българската кирилица отново са подчертани в бяло буквите, които се отличават. Имаме повече овални форми. Имаме повече излизания от базовата линия на шрифта, което е това. И повече излизане от X височината, или това е височината на малките в случая, което е това. Може да видите сами излизанията, няма нужда да ги посочвам. В малкото В, Д, Ж, К, примерно. И това създава една по-различна четимост, защото тук, ако имаме един вариант, който е повече като кутийки или като ограда, където формите са по-прави от главните, нали, реферирани, няма толкова излизания отдолу или отгоре, докато в българската кирилица имаме много повече излизания отгоре-отдолу, което пък добавя един хубав привкус на четимост и идентичност, защото прави буквите по-различно разпознаваеми. Нали, смея да твърдя по-разпознаваеми, може би, като ги чете човек, но много хора са свикнали с руската кирилица, това е факт. И са малко инфилтрирани с нея, което сега ако нямаше руска кирилица от началото, ако двете бяха на кантар, може би положението ще е друго, но в момента натискаме и колегите да правим повече шрифтове с българска кирилица. Този красив шрифт го е правила Ани. И така, в случая, той не е пуснат още, така че не го търсете. Да, не знам. Да. Така, да продължим с разликите. Общо взето сега ще ви кажа защо казва, че българската е по-красива. Лично моето мнение е, че е по-красива, така е. Спор няма. За мен лично. Но пък всяка от двете кирилиците си има приложение и аз не мога да ви кажа използвате едната и другата я забравете. Сега ще ви кажа защо. Примерно, аз много обичам да правя това. Хора ме питаха и предния път, защо толкова ги сбиваш тия редове? Ами, когато имам малко текст, мога да ги сбия. Стои по-красиво според мен, по-компактно. Това си мои някакви въжделения. Не ви ангажирам с тях. Но това нещо с главните букви става много лесно. И сещате се защо? Защото тук нямаш излизане отдолу и отгоре и нямаш припокриване. Т.е. няма сбиване. Може би най-краткото на моменти, на дъто и цъто, но не е толкова фрапантно. И с малкия вариант на руската кирилица, където са умалени главни като малки, може да го правиш това упражнение лесно. Тоест, ако искаш да направиш някакъв впечатляващ дизайн, който е с три думички една под друга, с руска кирилица може да се окаже, че става по-добре, защото ако това нещо упражнение го направиш с българска кирилица, става една мрежа. Накрая, просто давам пример. Не ви ангажирам с това, което аз съм наблюдал, но от друга страна пък българската кирилица също стои много добре в хедлайн, примерно в заглавки, в текст също стои много добре. Много е красива, спор няма и сега ще ви кажа защо е красива. Това, което не се вижда толкова и забелязва в бекграунд. Това, което се вижда първо да кажа е, че както забелязвате повечето като Д, примерно, В и Т е като латинско М. Повечето букви Н, т.е. П, извинявайте, П е като латинско Н. Т е като латинско М. Тоест, какво искам да ви кажа, че повечето имат съпоставка с директен аналог 1:1 с латинския. И защо е по-красива? Защото там имаме едно редене на хармония от кръг, града, кръг, града, кръг, града, което създава една много приятна ритмичност, хармония, четимост, много е приятно за окото. Докато руската кирилица е ограда, защото там
Вижте какво става. Нямате овали, нито долни, много, нито горни. Ето оградата. Тук се вижда. Общо взето там са едни чертички, така, което създава едно друго усещане изцяло. И това са нещата в бекграунд, които хората изобщо не се замислят естествено за тия работи. Но това е, което ние професионалистите трябва да знаем. Защо едната е по-такава, другата е по-такава, какви са предимствата на едната и на другата. Другото предимство на руската кирилица, между другото, е, че пести пари. Да, пести пари, защото само заради едно Т, виждате българското какво е, спрямо руското, само заради едно Т може да се спестят много страници от една книга. И това го знаят хора, които се занимават с печат и предпечат. И това до някъде за едни големи бройки са си пари, колкото и да е, така е, спор няма, но всеки си прави някакъв извод за себе си, какво да използва. Моят апел е повече хора да са запознати първо с разликата и да използват по-доброто за техния продукт, по-приложимото и по-красивото, т.е. това, което ще създаде един финален добър продукт. И така, това е общо взето за кирилиците. Сега следващото е много важно. Това нещо ще ви го кажа сега и после ще го пуснем най-вероятно на PDF, тази презентация, за да може да си я сваляте. Как да извадим само българската кирилицата, ако са заложени и двете. Сега обяснявам какво значи, ако са заложени и двете. В един шрифт по дефолт или по подразбиране по-често се слага руската кирилица. А българската такава е заложена отзад, като така наречения с OpenType технологията, като някакъв вид алтернативни букви. И в повечето случаи хората си теглят шрифта с руска кирилица и пишат. Изведнъж пишат на български. Как става това номер? Уж има руска кирилица по дефолта, пък пишат с българската. Ами много просто те са направили така, че кода вътре, който е в шрифта, да разпознава клавиатурата, с която се пише. Ако тя е по BDC или български държавен стандарт там или нещо такова, сега не знам абревиатурите, как са, то автоматично се дърпа българската клавиатура, българската кирилица и хората изобщо не знаят как става това нещо, но то става отзад. И това е супер, ако във всички случаи става така. При мен става, защото аз ползвам един по-архаичен софтуер, който се нарича CorelDRAW. И там нещата са супер, особено с OpenType, много яко се работи, но това нещо няма да ви го кажа, работете на Adobe. И така, но и Adobe сигурно ще направят нещо по въпроса, надявам се. Защото примерно в Corel, когато изпишеш една дума и една от буквите има алтернативни, знаете ли как се вади алтернативната? Просто под буквата има стрелкичка, пада един дропдаун, откъдето излизат всичките варианти на буквата и ти си избираш какво ти хареса. Няма да отваряш да гледаш схеми, да отваряш някакви сетове, да вадиш от 9 планини 10, води и така нататък от кладенци. И нещата работят супер. Обаче в програмата Adobe Illustrator, не знам дали сте запознати с нея, в програмата Adobe Illustrator нещата не стоят точно така. Не знам дали знаете, но там в повечето случаи няма такова автоматично разпознаване и руска кирилица. Това е положението. И в повечето случаи хората не знаят как да си извадят водата от кладенеца и аз сега ще ви кажа. Коя лютеница ви харесва повече, от Метро или на баба? Домашната. Аз гласувам за домашната. И така. За някакви по-масови шрифтове. Това ли? Това важи за всички шрифтове. Имате такива типове. Да. Ами не всички. Които имат това нещо го виждате в шрифта, когато примерно има такава възможност да видиш сета на шрифта и там просто забелязваш в
дали има допълнителни буквички към кирилицата и в повече случаи те са тези, които показах, нали, българските. И така виж, че има българска кирилица. И това трябва да сте благодарни на Радо Тинков от отбора за това, че направи това за вас. И това ще, да, и това ще го пуснем на PDF, за да може да го видите по-отблизко, ако го забравите случайно. Общо взето кликате в Window Type, Character, вадите си Character панела, може би някои от вас го знаят, но доколкото разбрах, хора не го знаят. Долу трябва да имате тук English UK или English US, това нещо, това панелче, което ако го няма, излиза с отгоре, кликате на квадратчето, там Show Options. Трябва да кликнете на Show Options да ви излезе това нещо като опция. Дропдауна, сменяте на български и имате домашна лютеница от баба. Това е цялото нещо. Това е упражнението в Adobe Software, InDesign, Illustrator, за Photoshop предполагам пак. Така че това е начинът да си вадите българската кирилица, ако не ви излиза. Ако знаете разликите в началото. Така. Определи интонацията на текста. И за пренасене, така ли ще пак работи? Може би го ползват хора, това нещо. Значи, ако не избереш български, няма да Да, но масово. Това може би е дизайн сканиране главно. Не знам. Не съм изследвал, но просто го казвам, за да го знаят хората. Въпрос, ще правим ли повече шрифтове с българска кирилица? Ами това го обясних в началото. Повече българска кирилица, повече красота по улиците, повече идентичност. И за нас е радост, че да сме в такова време, в което ще правим българска кирилица. Така че това очаквайте. В момента в повечето шрифтове в фабриката, всеки дизайнер си прави всичко, кирилицата и така нататък. Така че и българската вече става част сериозна от шрифтовете. И така. Следващото нещо. Мога ли да кирилизирам сам един шрифт? И аз го направих това нещо. Казах ви за Готама, какво беше. Добре, че го нямам шрифта наличен. Те направиха една книга, печатаха после. Не е за разправяне. Една книга реших да разпечатах, ама аз нямам пръст. Сериозен. Така. Няма проблем по принцип. Всеки е тръгнал от някъде, но просто хората си мислят, че да направиш кирилица е просто да хванеш, понеже трябва да направиш освен латиницата, особено за българската кирилица, още 5-6 знака. Хващаш от латинските, цепиш, лепиш, овали, гради и опъваш, разпъваш, стречваш, по някакъв път изобщо забравят за всякакви овали, всякакви неща, които се учат примерно една година в Холандия. И шрифта става някакси, обаче съм забелязал всякакви красоти, ако почна да снимам по София. Тук не знам колко презентации ще напълним, но просто идеята е да не го публикуват веднага, просто да не го публикуват веднага това нещо, да не правят веднага дизайн с това нещо, ами все пак да потърсят някакво мнение, поне, нали, шрифта окей ли е, какви са проблемите. Вече има хора, които се занимават с шрифт в България, не като да няма поне примерно 15-20 човека, които могат да се обърне човек към тях или да направи пост в някой форум, за да се спре, нали, това нещо, или да поне да се оправи. Или поне да се оправи. Но това нещо, което аз съм правил, не го препоръчвам. Просто изчакайте и не го препоръчвам поради средния факт. Това е много ясно, мога да го заявя, че за да прави човек кирилица, трябва да може да прави шрифт от нулата. Това е. Ясно и кратко и точно. Защото не става въпрос да слепиш и да залепиш някакви неща и да дойде кирилицата, ами трябва да си наясно изобщо изначало с
анатомия, изграждане на буквата и такива базови неща. И тогава вече човек да тръгне да прави кирилица. Така че правете това у дома си, ама не го показвайте веднага. Показвайте го после. И така. Примера от миналото го дава вече. Една тема, на която няма да се спира много. Дизайнерското его или егото на дизайнера. Или за излагането на нещата. Това нещо е било проблем при мене, аз за себе си ще говоря. Предполагам и при хора. В повечето случаи, за да стигнеш про ниво в дизайн, в шрифт дизайн или в каквато и да е била област, трябва малко да се преглътнеш егото и да си готов да си излагаш нещата и да получаваш коментари, ама не коментари от Behance. Лайк, awesome, супер. Това е много хубаво, нали? Това надъхване е супер. Много е добре, обаче когато има нещо, е добре да се казва. Добре е човек, не става въпрос тук за хейт, ами става въпрос човек да се замисли на мнението на всеки един колега дизайнер, било то от него или някой професионалист, не е задължително да е супер про някакъв или супер про шрифт дизайнер. Просто да се замисли над коментарите, да си пуска нещата и да не се плаши, защото съм забелязал, че масово колеги дизайнери и при мене го е имало, няма да отричам, не искат да си пускат нещата, да не стане някакво мазало. Обаче по-добре да стане мазало, защото после няма да има. После ще се изчисти и след него става много добре. И имам предвид, това е дигане на нивото. Забелязал съм, че в България, нали, не е толкова разпространено, но ако не го правите публично или онлайн, поне го правете с колеги там, където се работи, нали, където работите, където има примерно junior, senior дизайнери, които могат да са ви до рамото. Това е най-доброто по принцип, да черпаш директно от извора, научаваш как стават нещата и си супер. И сега ще ви кажа един пример. Да речем, ако правиш лога, пример с лого, няма например с шрифт, ако правиш лога и имаш 5 варианта на това лого, които ти естествено може да минеш през тях. Примерно първото ще е малко зле, второто ще е зле, средното ще е добре, окей, четвъртото вече ще е супер и петото вече ще е десятката. И да речем човек минава през първи, втори, стига до трети вариант и това нещо много пъти го е имало при дизайнерите и при мен го е имало в логата, когато си казваш, че нещото се е получило. И си кажеш, аз съм доволен с този вариант, нали, нещата стават, но винаги може да стане по-добре. Винаги си го пазете това в ума, че винаги може да стане по-добре. И публикуват това нещо и не получават никаква критика или поне някакъв коментар. Просто всичко е супер, яко е и продължаваме напред, деца вика. И продължават с това нещо, пускат го и нещата работят. Окей са, но те са изпуснали шанса си да влезнат в вариант 4, да влезнат в вариант 5 отлично. Тоест, ако човек се спре и каже, да, получих този коментар, замислям се, може да стане по-добре, връща се, подобрява нещата, ако трябва да фърля в кошчето, много работи това. Фърляш кошчето и наново. Много хора, като им кажеш наново, ама аз се трудих, правих го това толкова време, живота съм си отдал на това лого, един месец го правих. Ами някои лога стават за 3 месеца, някои за 3 дена, сигурно някои за 1 ден може да станат. Някой може на вариант 5 направо да скочи. И така, егото. Въпрос от предния път. Това шрифт е с руска кирилица, явно ще го санкционираме. Лесно ли се правят екзотични скриптове? Не е лесно. Първо да изясня какво е екзотични скриптове. Отдолу съм си написал пищов, естествено. И вие го виждате. Екзотични скриптове значи скриптове, които са екзотични и са в източната част. Тоест
това не са латински явно и кирилица. Това, което е по-нататъка или примерно гръцкия в някаква форма, той е много по-близо до латиницата от останалите, но гръцкия, еврит, арабски, хирагана, катакана и другите гани, и индийски скриптове и така нататък. Има много варианти. Общо взето това са шрифтове базирани главно на ръчно изписване, ръчно писмо и иероглифи, които малко трудно влизат в еволюиралия вече сан-серифен или серифен шрифт. И примерно арабския си има много особености, комбинация на изписване на символите, един и същ символ е разтегнат по няколко варианта. И общо взето това са екзотични скриптове или шрифтове, и езици, които съдържат повече иероглифи и по-лесно е за нейтив или хора, които това им е майчиния език и са го учили в букварчето им, арабското. И са запознати с морфологията и анатомията на буквите, но много по-трудно. Не че е невъзможно, но стига да има желание, могат да научат това нещо и хора от Запад. Така че въпрос на експериментиране, ама пак ще си го правим вкъщи, ако го правим. И другото, което е, все пак ще гледаме дали се чете това нещо. Примерно, един пример, който мога да дам е с Липтън чая. Това го казах предния път. Липтън, предполагам, го знаете. Дизайн Бридж от Лондон правят нещо като редизайн, предполагам, на пакеджа. Доколко видях, логото е същото, но те купиха интро. Не интро, това, което е, тук го виждаме навсякъде в главните, а с малките. И ми се обаждат да направим арабски, еврит, японски, гръцки, общо взето всичките тия долу да ги направим. И аз викам, какво стана тук? Няма да стане, тази работа, търсете си дизайнери. А всъщност се оказа, че те искат да се направи един стринг от три думички. Това е всичко, така че все пак възможно е да се направи, не направи гръцкия, за другите ще видим дали ще се правят. Но понеже това е интернационална напитка, те искат да го има по целия свят и да интерпретираме интро в различните езици. Хубаво е човек да експериментира. Това е много интересно и сега тук изненадах и моите хора, защото и те не го знаят това. Знаят го, ама бего като мене. Защото предния път ме питаха къде се продават най-много шрифтове по света. Говорим за цял свят, нещо като статистика дали имам и аз казах, че нямам. И така нямах. Но сега вече съм се подготвил. Естествено, колкото повече езици поддържа един шрифт, да речем правен от компания като Monotype, знаете, за техните шрифтове те ползват големи екипи от хора и правят много набори и скриптове в техните езици, за да покриват максимален спектър от държави. Колкото повече, толкова повече. Но с нашите това се получи. Това е от статистика от MyFonts, който е базиран в Щатите. Това са Щатите горе, дето стигат до края. Общо взето балансът е средния, двете Америки и Европа, така като се съберат държавите, има долу-горе сходни продажби. Сигурно търсите България. Сега ще ви помогна. Ето я. Да, това е само за нашите. Това е за нашите, да. Знаете ли, защо България тук не е тук, както предполагахте? Да, и това е, но това е статистика, това е статистика от последните 3 месеца, където пуснахме всеки месец нов шрифт. На практика имаше промота и тогава видях най-сериозен хайп на продажби в България и си казах, супер, в България се купуват шрифтове. И е така, в смисъл вярвам, че за напред ще става така. Но България тук е в златната среда
Да. Дали си купувал ваш шрифт? Ами, мисля, че да. Да. Супер. Еми, да. Колко събрахме? 3%, 2%. Да. Вярна е статистиката. Сега, за да не се вглеждате, най-горе са Щатите на първо място, Германия, Англия на второ, на трето, Австралия, Канада, Франция, Полша на седмо. Полша доста дизайнери посещават фон фабриката и аз още от самото начало правя фрифонтовете за полски, защото стават лоши там дизайнерите, като няма полски. И да, Холандия, Швейцария и така нататък. Долу са Гърция на 42 място, колкото и да не се иска. Исландия, Тайван, Сърбия, Ливан, Перу, Бахамите и Пуерто Рико. Така, стига толкова. Какво? Македония не успях да я намеря. До следващия път се постарая за Македония. Да. Така. Един въпрос уловка, който ми задавах предния път е кой е любимият шрифт. Не един, а са няколко. Аз тогава казах нещо, което считам за вярно, че любимият ми шрифт е това, който може да се приложи в случая дизайна, който трябва. Най-добрият шрифт, който може да приложи за конкретния дизайн. Това за мен е най-добрият шрифт. Любими шрифтове, както казах, Gotham от по-новите. На typography.com, които се разделиха в последствие за нещастие. Също ми харесват нещата на Крис Солърсби, новозеландец. Харесват ми нещата на един холандец, Жолс Бойвенга, на Ханс Фордьорен от Германия и така. Имам си от Fonts доста дизайнери, тяхното портфолио. Като цяло от класическите шрифтове ми харесват, честно казано, по-геометричните неща. Авангард Готик или Футура, нещо в този стил. Бодони също примерно ми харесва като шрифт много. И така, много шрифтове, много нещо. За пиратството, любопитно е на хората, какъв е случая с пиратството. Както знаете, щом е цифрово, но руснаците са разбрали за него. И шрифтовете не правят изключение. Като цяло съм намирал направо цели пакети фонд фабрик, вътре всичките шрифтове, нали, платени, безплатни, каквото може. И като видя такива неща, или колегите като видят такива неща, Радо, примерно, зорко следя за тия работи, от него съм научавал за някои неща. Примерно той ми е казвал, че има, да речем, руски тракери, които имат вътре по-сложна система за юзерите, т.е. не може всеки отвън така лесно да влезе и да види нещата, които са направени, които са пуснати за свободно. По-затворени комюнитито, общо взето. И там е малко по-трудно да се проникне, но това, който не мога да краде, лесно се вижда. Нито името на шрифта сменено, зипа се казва Font Fabric, то направо се казва елай ми изяш. И другото, което е хубавото е, че вече има сервис или услуга, която хората предлагат. Мога да го пробвам това нещо. Вече всъщност съм на такъв етап. Хора правят скан, ако може да се нарече скан, в интернет пространство, където виждат шрифта на какви места е качен, в торенти ли е качен, в shareholder ли е качен, в zip-ове ли е качен и ти правят един репорт и после се разбират. За съответната сума те се ангажират да контактнат с всичките админи на тия сайтове, където са качени тия неща и да ги свалят и да ти линкнат към магазина. Нали? Това е много яко.
отборната работа прави работата. И големите и добри проекти изискват екипи и това не съм открил топлата вода с това нещо. Ма открих малко по-късно аз. В началото бях One Man Foundry, както повечето от колегите, и се занимавах с всичко от началото на Font Fabric от 2008 до преди около една година, когато започнахме работа в Сохо тук. Започнах работа с още трима колеги, които ще ви представя в следващите слайдове. И разбрах за силата на екипната работа, нещата, които вече продуцираме след Font Fabric Team, след One Man Foundry, Font Fabric Team. Примерно, ако се запознате с Nexa Rust пакета, който беше доста обемен и сега правим един, който е 2 пъти по-голям, който се казва да. И сега там беше нужна работата на всички от екипа, без мен. Всъщност от мен идваха source файловете на Nexa. Оттам Радо ги хващаше и почваше да ги мачка, да ги оптимизира, да ги издупчва, да станат като един вид с текстура, като на метален или дървен отпечатък. Знаете, популярен са много в момента такива шрифтове, няма какво да обяснявам. И обаче в един шрифт трябва да направиш много точки, ама да направиш толкова точки, че файла да не стане много тежък, така че когато хората в web най-вече го ползват, да е оптимизиран за тях, да могат да го ползват в един вебсайт, не трябва да е много голям шрифта. И така той много добре хвана с различни техники и успя да го оптимизира. И новия софтуер, този в лист програмата, с която работим, успява да експортваме доста тънки файлове. И така, Радо хвана, оттам нататък Ани пък направи съответно акомпаниращ handmade шрифт, който много добре пасна на оригиналния Nexa. И тя направи този handmade привкус, направи още допълнителни иконки, неща към него. Васил Станев, той пък помогна също с екстрите. Там каквото имаше да се прави като иконки, дървета, животни и всякакви такива допълнителни неща, които да се ползват дизайнерите. Радо. И тук, всички са тук. За мое щастие, The Transformers. Защо? Защото Радо може да прави много неща. И аз съм много щастлив, че той е в екипа. Защото мога да кажа, че съм намерил човек, който се препокрива доста с нещата, които аз мога да правя. Технически говоря за шрифта, но той технически има много други умения, примерно, които аз нямам, да речем, той има повече познания и в веб, работил е като веб дизайнер, правил лога преди това, така има стабилен бекграунд като дизайнер, правил е шрифтове и преди да дойде в Font Fabric. И така, и сега е намерил поприще в шрифтоправенето и вярвам, че това му доставя удоволствие. Това съм разбрал. Мюлер шрифта е от последните, който така от първите, т.е. първия шрифт, който той направи изцяло на 100% и издавахме от Font Fabric. Както казах, той има шрифтове, които е правил и преди това. Също участваше в Nexa Rust проекта и е хванал сигурно още 2-3 шрифта на нещо да прави в момента. Така, Радо. Ани е тук на втория ред. Ако се чудите Ани какво прави под... да. Само да станат може би Радо, Ани и Васил, за да ги видите те са тук. Но съм щастлив, когато се намирам точни хора и правиме Dream Team. Ани, какво прави по стълбата? Сега ще ви кажа какво прави по стълбата. Прави си я. Тя много обича да прави ята. Да. Ани е, така да се каже, академичният привкус в Font Fabric. Както казах по-рано, още в началото.
Тя е учила при професор Тодор Върджиев и доцент Илия Груев в академията, магистратура типография, шрифт, да, магистратура шрифт, която е от 4 години, тази специалност. 1,5, много отскоро, така че сте запознати. Да, от 4. Окей. Добре. После питайте от колко е. Може да. Тя ще каже. Ани помага много в Фонд Фабрик, защото ни казва, нали, неща, т.е. прави нещата по класическия метод, така както примерно не сме правили аз и Радо, да речем. Поне аз за себе си, Радо повече скицира от мене. Аз работя директно в програмата, защото ми е станало продължение на мисълта. Ани прави нещата по по-класическия метод, така както са учили там професора. И тя скицира първо различни техники на скициране, може да прави различни вариативност от стилове, от шрифтове, умело както хендмейд неща, така и да прави примерно класически sans-serif, серифни начертания. И така, научила е неща в университета и всички продължаваме да се учим. Васил Станев, машината. Защо Васко е Защо Васко е машина? Защото като му дадеш да прави кирилица, обръщаш се и тя е че наполовина готова. Да. Да се обърнеш. Да. Да внимаваш как се обръщаш, да. Васко прави шрифтове, има интерес към типографията от доста време. Ако искаме да намерим някаква по-стара книга или материал свързан с шрифт и типография, се обръщаме към него, запознате с нещата като цяло. Дава идеи постоянно, машина от всякъде, работи много. Шрифта изисква сериозен ритъм и Васко успява да го постига. Така че много сме благодарни, че е част от екипа. Какви са бъдещите ви планове? Нов сайт. Това трябваше да се случи преди 2-3 години, но чакаме си го. Ще стане скоро, пече се, на 90% е готов. И визията е с изчистен леялски, типографски стил, т.е. да е функционално, приятно за човека, изцяло по новите тенденции, не мисля, ще я казвам моди, но примерно трендове, но е нещо наистина ново и добро. И не само като визия и функционалност, не само като визия, но и като функционалност, т.е. вече може да се правят много неща, които не можеха до сега. Примерно може да се отделят шрифтовете по стилове, да се филтрират, да се отделят по тежини. Примерно ако искате някакви по-дебели шрифтове, по-тънки, ако искате sans-serif, серифни, handmade шрифтове или искате multi-layered шрифтовете, които се правят в момента и са много популярни. Така че може да се отсяват, може да се сърчват, има сърч поле. Много интересно, което го няма сега. И библиотеката не е чак толкова голяма, след това ще набъбне, т.е. приготвили сме нови шрифтове и постове, но ги запазвам за новия дизайн, като го пуснем. Това, което ми се иска да правим и е добре за шрифт въобще, обществото в България, е да правим така наречените работилници, workshop-и, т.е. където да има практика. И сега се... Добре. Ще намерим някакво място. Така, най-вероятно тук. Да. Като искаме да има, ще гледаме да покриваме разнообразни сфери, т.е. не само това, което
примерно стои в правенето на стандартни шрифтове sans serif и серифни, но и да има и нещо практически с хартия и писци, различни видове. Но това е в зародиш, не мога да кажа повече за това нещо, но това си го мисля. Още дизайнери евентуално, може би дизайнери, които да се включват към екипа и много шрифтове, със сигурност. И така, ако имате въпроси, може да си за сега, ако нещо е изникнало, постарах се да уплътня доста неща. Следващия път аз нямам. Щом Люба няма въпроси, предния път беше та-та-та. А каква е идеята с иконките в шрифта? И колко е инсет от иконки при належат на тази шрифт? За последния Pantone ли, Да. примерно? Ами това беше малко по-скоро като експеримент. Ага. Защото хора около мен ми казаха, че искат да имат акомпаниращи иконки като стил към шрифта. Тоест стилистиката на шрифта да се въплатява в така наречените иконки. И това на мен ми е много близко, защото аз съм правил иконки много преди да се занимавам с шрифт и ми е така позната материя и реших, че ще се направя този експеримент и за мен се получи, защото хората даже свалят само иконките или си купуват само иконките, или си купуват целия шрифт, нали? Само заради това, че има и също иконки, т.е. допълнителна тежест към шрифта, но иконките са стилово много добре атачнати, или как да го кажа, със същия стил заобления като шрифта и това ги прави консистентни и добра компонация, добро акомпаниране към шрифта и един добър бенефит за всички, които си купят шрифтовете, да имат иконки. Ако ви харесва това, кажете, може да се правят още такива шрифтове, но като цяло. Така, другото, което е, освен NextRS пакета, с който може би се запознати, нали, правим подобен, доста по-разработен. И там гледаме да сложим екстри, защото това е такъв пакет, в който дизайнерите харесват да има всякакви екстри, за да правят хипстърските дизайни. Така е. И сега се води борба с това нещо. Тениски. Така. Имате ли въпроси? Още? Аз съм на разположение. Да. Малко ще се върна в началото на презентацията. Да речем, че един дизайнер ми е интересен. И сме се занимавал с шрифт, там че сте с академичен период. Да. Как се преборва човек с професионалистите, които всъщност това да знаят само за себе си? Всъщност има много хора в професионалните среди, които наистина им ти казват само малка част от нещата, никой не ти казва всичко, всичко това много пречи да бъдеш напред и можеш нещо много без учител реално. Да. Проба грешка. Да. Ами това нещо аз съм си го изпитал на гърба с пробата грешката и с развитието на нещата. Аз съм нямал учител до мене. Така е, минава повече време, ако го прави човек нещата по този начин, ако не е минал по академичния път. Добре е да има по възможност ментор, но другия вариант е това, което примерно аз съм отворен да правя, е хора, които ми пращат, както споменах в презентацията, направили са хубава презентация, направили са примерно първия си, втория, третия шрифт. По шрифта има доста забележки, аз ги виждам на прима виста, няма нужда много да го гледам. И даже наскоро с едно момче, българин, който мисля, че живее в Лондон, той прави първите си шрифтове, иска да пуска да се свалят в сайтове да ги продава. И той ми прати човека, шрифта, и аз тогава му казах с няколко поточки неща, които той поправи след това и нещата станаха много по-добре. Това е начин, занаят се краде. Така че
Най-добрият вариант е да се намери човек начин да е по-близо до ментор, човек, който може така от първа ръка да му гледа нещата отстрани и да му... това е като да тренираш един спорт, като отидеш да го тренираш, като се гледаш отстрани е много зле. Обаче като научиш основните неща и техниките и почнеш да ги прилагаш, да ги развиваш, става много по-бързо. Докато ако си самоук, нещата стават тегаво. Даже може и да не станат. Да. Упоритост. Това е упоритост, което аз давам като съвет. Просто човек стига до някакви изводи, но все пак не всичко е скрито. Тоест, ако човек достатъчно рови, може да намери все пак някои книга, материали, които да следва. Няма много материали, така е. Иска ми се да кажа, че ще гледаме да помогнем това нещо да се промени, но не мога да го кажа категорично. Имам предвид конкретно да се направят някакви книги специално за българска кирилица. Нали, има класически такива, но да се направи нещо по-съвременно, което да съдържа и класическите неща, но да е на по-разбираем език, по-достъпен за дизайнера, така че да може той да поеме едни знания и да поеме едни базови неща, които да развива после. Това е базата и основата е главното. После е само надграждане. Аз това казах, една година нали, може човек да отиде в Холандия и да научи много неща и как се правят шрифтове, но после има опит след това и в този опит човек вече научава, развива се и прави нещата. И така. Ами, не, защото там имаме човек от България, който ни е казвал неща за там. Например, най-добрата школа според мен е Германия за шрифта. Това е школата. Да, има. Не съм конкретно запознат, но съм чувал за това. Ани може да каже също. Но това е школата. За шрифта няма спор, няма две мнения. И така. Искате още, нали? Може предната. Не, шегувам се.